Знаете ли, че 48% от хората в България са в риск от бедност или социално изключване? Данните са на Евростат за 2013 година. Пътят от работата и дома до оставането на улицата е кратък. Опитът на специалисти, работещи с бездомни и просещи хора, показва, че при фатално житейско обстоятелство разстоянието до улицата се взима средно за 14 дни. При тебе какво стана преди 5 години? Нали ти казах, съкратиха фирмата. Работиш си в частна фирма? Частна фирма, да. Частна фирма. И край. И оттам нататък вече на улицата. А за какво е била фирмата? Моля? Фирмата за какво? Какво са правили? Строителство. Ами кажи на ден по колко пари събираш? Можеш ли да... На ден събирам по примерно по 5, по 6. Те желаят да живеят на улицата. Това е техният начин на живот и тяхното право на избор. И ние като държавна структура нямаме правото по закони, по конституция, ние да кажем не, вие насила ще дойдете в една услуга. Ако все още смятате, че това не се отнася за вас, можете да превключите канала и да намерите по-приятни занимания. По време на нашата експедиция в долния свят срещнахме човек, който поискал социална помощ за погребението на близък. Била му отказана и попаднал в лапите на лихвари. По стечение на обстоятелствата тогава загубил и работата си. Не могъл да плаща заема, останал и без жилището си. Така започнал да проси. В началото си мислял, че е временно. Проучване на доброволци от българската антибедност мрежа показва, че типичният просек по софийските улици е мъж на около 52 години, етнически българин, бездомен и болен. Всяка съдба е уникална, но има моменти, по които повечето истории си приличат. Това са болни хора, дори с призната инвалидност и получаващи минимални социални помощи. Размерът на инвалидната пенсия, в най-тежките случаи 133 лева, предразполага към просия. Това са жертви на правосъдието не само когато то е неефективно, но и когато просто нямат достъп до него, защото струва пари. Измамени от жилищната мафия, от свои партньори, с които опитали общ бизнес, от работодатели и клиенти, които забравили да платят, подведени от изгодните условия на банки, лихвари и заложни къщи. Повече от половината просеци и бездомници са такива. В апартамента ми взеха по улиците, крадат, правят, чинат. И аз им казвам да ми дадат, те не дават. Те наново даже 250 лева съм дал само през нотаро си. Че наново жилището, че не искат да ми дадат копията от архива. Да. Строителство, ама нали, тогава имаше един бум на строителството. Да. И после имаше един спад. И то много ясно, че при спад отиваш на кино. Всеки трети, който е на улицата, вече няма семейство и близки. Или те не желаят да чуят за него. Няма кой да хвърли последния спасителен пояс към давещия се. Кога за последно почувства, че ти помага някой случайен човек? Само сестрите, духовните, дето ни хранат. Дето носят храна? Да, те ни помагат. Друг никой сестри има брат. Имах никой не ти помогна, никой не ти такова. Да видят дали жичи такова ще. Огромните неравенства, широката бедност, дълбочината на мизерията и декоративната социална политика подхранват с несекващи попълнения армията от просещи. Тук, на улицата, може нагледно да се проследят ефектите от провежданите социално-икономически политики. Преходът през 1990 година
започна с изтласкване на огромни групи от населението към периферията на обществените отношения. Взема се от тези, които имат малко, за да се даде на тези, които имат малко повече или много повече. Изследването, което направихме, например, показва, че повечето от тях наистина са загубили или изтръгнати от непосредствения социален контекст. Семействата им или са ги отхвърлили, или са разбити, или те сами са напуснали този семейен кръг. Същото е с непосредствените им съседи, същото е с приятелските им връзки. Стефка е от онези просеци, изхвърлени на улицата след първата вълна от ликвидация на индустрията в началото на 90-те. Преди това, без да живее охолно, е успявала да подсигури прехраната си с работа в консервен завод. Сега ходи при моята лекарка, сега съм на телка, аз не взимам пенсия. Приеха ми пенсията, сега не може, нали, като примерно телефон за връзка, аз нямам телефон. Що ти спреха пенсията? Защото трябва да минем първо на скелнер за главата, че 4 дена бех в болницата, сега пак ми боли, пак удар. Когато Стефка вече проси, Ставри все още изкарва пари, които му позволяват да живее що-годе нормално. Докато в един момент строителният балон се пуква. Работникът от Пазарджик е от втората голяма вълна изхвърлени на улицата с влизането на икономическата криза в България. За всичкото това нещо ми се събират 4 годинки, брато. 4 годинки. Не, значи аз имам предито и трудов стаж от предприятия, в които съм работил. Примерно в Пазарджик, в Ловеч. Колкото и да събереш, утре, където има една дума, не можеш да събереш за пенсия. Това е. Просто механизмите, които създават просенето и просеците, са доста по-сложни, слабо проучени, непознати. И затова е лесно да се каже, ами това е техен избор, те просто злоупотребяват с нашата добрина, с нашия алтруизъм, с нашата емпатия, съчувствие, съпреживяване, няма нищо подобно. Има бездомни, които нямат, например, лични карти. Агенцията за социално подпомагане има такава възможност, чрез законодателството, да отпуска еднократни помощи за издаване на лична карта. Тоест, стойността на картата с целият пакет, който е необходим, за да се издаде лична карта, се заплаща от държавата чрез Агенцията за социално подпомагане. Стефка и Ставри поне съществуват за държавните институции, защото могат да се легитимират. Жената дори е настанена в общинско жилище след ходатайство от благотворителна организация. Масови са случаите, в които просещи и бездомни не разполагат с документи за самоличност. Такива хора са сред най-честите жертви на престъпността, при това без да влизат в статистиката. Документите може да са откраднати, докато просят или спят някъде по улици и градинки. Възможно е с тях да се вършат нови престъпления. Ти имаш лична карта, нали? Да. Кога за последно си гласувала? Аз не гласувах, защото те дават пари за гласуването. Аз не искам. Не искаш да си продадеш гласа? Да. Наличието на документа е от изключителна важност, защото той, заедно с постоянния адрес, е най-важният пропуск към социалната система. Така голяма част от най-нуждаещите се предварително са изхвърлени от социалното подпомагане. Мнозина от просещите в София и големите градове са от други населени места и самото им пътуване до там представлява непосилен материален ценз. Първо, например, те нямат достъп или имат много ограничен достъп до социални права. Те не могат да реализират своите социални права, рядко получават адекватна социална подкрепа, тази формална, легална, държавно организирана социална подкрепа, социално подпомагане или някакъв вид, друг вид такива социални плащания. Какво прави държавата за бездомниците? В страната имаме разкрити 13 центъра за временно настаняване и 5 приюта за деца и за възрастни, в които могат да бъдат настанени за период 3 месеца 650 бездомни лица, т.е. половината от тези, които са регистрирани.
Тази услуга се ползва за срок от 3 месеца и най-често това става в зимните месеци, когато е много студено времето. Да. Айде се в приюти не искам, нали, по 3 месеца такова. Уж да ми дадат нищо. Къде съм измамена им казвам как е случай така. Сега това, дето ти дадоха жилище, мислиш ли, че Бог ти помогна? Да, Бог. Първият път Бог ми помогна, защото Бог дава. Аз казвам, чрез Божието се моля и Бог е напред и Той ми го даде. Така нареченият гарантиран минимален доход в България е 66 лева, но за да го получаваш, трябва да се провереш през иглени уши. Куп формуляри, снабдяването с които също струва пари, справки, проверки. Дневен приход от просене в размер на 5-6 лева надвишава трикратно гарантираните от държавата 2 лева и 12 стотинки. Да не говорим, че просията все още се преследва от закона. И съвместяването на двата източника на доход от просене и социално подпомагане официално е невъзможно. По данни на КНСБ, издръжката на живот е около 288 евро на член на домакинството, докато минималната заплата е 194 евро. Средната пенсия е 172 евро, минималната е 80, а социалната пенсия 59 евро. Почти всеки пети жител на страната е под официалната линия на бедност. В тази група 52% са деца. За тези числа не е прието много да се говори. В държавния бюджет за 2014 година в графата социални плащания са вписани 44% от разходите. Цифрата подвежда. Огромна част от тези пари реално отиват за изплащане на пенсии. Въпреки че по Конституция България е социална държава, за подпомагане на хората в крайна бедност отиват едва 0,47% от бюджетните средства. Толкова са общо парите за гарантирания минимален доход, за енергийните помощи, за прегледи, лечение и раждане на здравно неосигурените. Да не говорим за правото на труд, отдавна са го загубили, даже са загубили много от тях и способността да го упражняват. Да не говорим за други човешки права, по-софистицирани, които между другото за останалите граждани често пъти са забравени, дори в най-развитите страни, като правото на развитие, правото на участие в развитието и т.н. Да се стигне до загуба даже на правото на живота. Ние не водим статистика колко бездомни сме подпомогнали с месечна помощ и колко не са бездомни. Но всеки български гражданин има право, ако той отговаря на условията, да получи тази месечна помощ. Но пак ви казвам, те не желаят да получават помощ. Просто не виждам алтернатива. Нема за кога. А и то нема и за какво. Не само, че няма да ме вземат. Въпросът е друг, че нямам вече способността да върша някаква друга работа. Значи, примерно, аз си взимам Теслата, където има една дума, и отивам да си купя пироните или там кофража, но вече другите работи какво? Казах 1400 е техния брой, но услугите, които ние предоставяме са за около 700 души, 650-700. За 2014 година почти 1000 души от бездомниците са преминали през различни видове услуги. Изключвам обществената трапезария, която ежедневно могат да получават храната. Тоест тези хора държавата по някакъв начин ги стимулира и подпомага. На някой друг, освен на Бога, вярваш ли? Не, само на Бог вярвам. Че Бог ще ни промени, Бог ще ни направи чудеса, всичко Бог. Той е един велики чуден. А може би просто просещите са дамгосани, защото самото им присъствие и броят им представляват остра критика към състоянието и управлението на съответния град и държава, към статуквото и дори към съществуващия социален ред. Хората от улицата объркват представите за социалният свят, в който живеят хората. А и за всички за тия години свикнах по кофите. За единия хляб. Зато и
изниква, например, въпроса, защо има толкова защитници на бездомните кучета. Но чули ли сте някъде някаква крупна проява на защитници на бездомни хора, на просещи хора, на хора, умиращи от свято, освен съобщенията по вестниците, и то не пълно? Никъде другаде не се появява това. Има безброй защитници на много други животни, има защитници на растения, на мечки, на някакви видове други, но защитници на хора, които наистина се нуждаят от такава защита, не съм чул да имат. Тук, на улицата, идеята за конкуренцията като единствен двигател на общественото развитие тържествува. Филтрирана е от примеси и е доведена до кристална чистота, като в своеобразна зловеща лаборатория. Хора се конкурират за всичко – за храна, за места на плочките и тротуарите, за кофи с буклук, при това без всякакви ограничения и регулации. Те нямат задължения, но нямат и права. Съществуват в абсолютна свобода, в която намират все по-малко смисъл. Човекът обаче е социално животно. Дори и когато организмът се бори за оцеляването си, интелектът понякога търси другия, способен е на взаимопомощ. Разделяме се с тях с чувството, че живеем в една и съща джунгла. Просто ние сме в началото й, там, където джунглата е по-рехава и между клоните все още прониква някаква светлина. Те са малко по-навътре, само на няколко крачки от тук.